И здравейте, приятели, аз съм Ноки БГ, днес с мене Янко БГ. Да. И играя в Mineplex и мисля да играя така на Speed Builders. Играл съм няколко пъти, не знам колко, но знам, че съм бил 2 пъти на първо място. Да не повярвате, аз съм такова на барче. И така, нека малко да си пообикаляме. Почвам след 14 секунди. Кит. Майнер Кит. Сигурно играе момчето. Не знам какво играе. Ай сък. Може. Пичага. Така. 3, 2, 1. Motherfucker. Така. Ето го. Този мангал, който ще ни елиминира след време. Така. Damn! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. И горе-долу го сванах. 2, тук, 3, тук. Колко бяха, мамка му? Май беше. Така. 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 Нещо? Такова ли беше? Мамка му. Мамка му. Нека да видя хората какво правят. Мамка му! Какво ти дадоха? Ами трябваше да направя цвете. Кой знае как съм сгрешил. Гледам 67%. Да няма някакви по-зле от мен. Yes! Има някакви по-зле от мен. Да, добре. Добре, yes. Кифете се, приятели. Това ще е толкова изи. Само трябва да запомня къде ще е конят и това. Окей. Значи до спална ми намирам село. Найс, приятелю. Така. Все, че беше. Така и конят тук. Конят тук. Нещо греша, приятели. Нещо греша. Как го направи, пичага? Точно в джунгла. Как го е? Оцелих! Yes! Добре, няма да бъде елиминиран. Това е добре. Защото имам перфект матч. И да. Мисля, че този пичага го оцелил. Пичага, оцелил ли си го? Не. Yes, перфект. Сигурно за първи път го правиш. Така, Ендерман. Знаех си, че той не е оцелил коня пичагата. Европа. Това съм го правил. Значи средата, така. Добре, това е easy. Това ще е доста easy. Но няма да ми стигне 100% времето. Уау! Но или, може би, maybe. Значи в пекарната в честа, знаеш какво им се паднах? Сериозно? Да, бухчета! Really, nigga? Really? The same pet? Fuck! The same pet? Damn! Добре, поне няма да бъда аз. Майнера ли махнаха? Да, махнаха майнера. Добре, това съм го правил. Окей, значи 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре. Така. Но това не го видях колко е. Това може би най-много ме притеснява. 1, 2, 3. Тук имаше прозорче. Много проблеми. Как беше? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Значи моят канал ще го има в линк.
описанието. Долу в описанието. И не ми стигна Вау. времето, окей. Окей, мисля, че бях почнал... Не бях почнал правилно. Това е друга тема. 55%, но не мисля, че ще бъда аз елиминираният. И да, оставаме в топ 3. В топ 3 сме. Да, добре, това не съм го правил никога. Трябва малко да го... Всякъде ли има бутони? Окей. Значи, Вау. така беше. Тук така. Тук така. И тук така. Омага. По средата. Ха, шет. Тъй. Коса. Нещо такова беше? Знаеш какво става? Не. Значи, селения си засажда там работите, сега съм ги взимам. Значи, нека вселен продава ротън флеш. Там колко беше 38 ротън флеш за един емералд. Дейвам, приятели, мисля, че този път ще бъдем ние. О, не! Окей, сега ако бием... Опа. Бъркахме. Нищо. Грешка на езика, приятели. Не би. Окей, това ще е доста изи, честа е там. Че беше тук. Вау. Да знаеш какво има при мене. Добре, защо не ми даде да сложа? Не. Често беше тук. Damn! Този 100% се справя. Не, този е по-зле, дами и господа. Този е по-зле. 80, 80, 80, 80. И победа! Първи клип победа! Това не съм вярвал, че ще стане някога. Остава бирна. Да, ето ме тук. Как да, победих. GG. Браво. Доста съм добър. Защо не се кефа още? Кефи се още. Приятелю, не гледай. Добре. И вече имаме 242 джема. Тези джема, не знам по принцип какво трябва да правя с тях. Нещо, Speed Builder 9 от 10 плюс 40 level up, 45 to next level, up by using the kit in game. И така, намерих Bat Blaster. Добре, не знам, но мисля да направя още един Speed Builder си и да кликам с клипа. И да. Ето тук понякога много обичам да си джъмпвам. Много ми харесва. Честно казано. И някаква маци идва. А не, опа, това не е момиче. Ти не си момиче. Какво си ти? Какво си ти? Какво си ти? Какво си ти? Не, ела ми, моля те. Тя избяга. Дано е до мен. Не, до мен са момчета. Чувствам се хомо. Лектички аз. Това съм го правил! Yes! Добре, лак. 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 Пакинг. Лак. Къде има? Омага. Аляхо! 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 Така, може да не викаш така. Умрях. Добре, мога да не викаш само, моля те. Извинете. Оставете, оставете. Те момчето има проблеми с лутеницата. Така, добре, точно някой как да се влезе. стреса? Двама лефнаха. Още Мама ти по-изи. мръсна. И оставаме. Мама ти мръсна. Добре, мухни малко. И оставаме 1, 2, 3, 4, 5 човека. Окей, значи това така.
Да, нищо не запълних. Помня, само че нищо не запомних. Не, тук беше сивото. Тук беше така, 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 нещо, да, нещо греша 100%. Да, ето как било. Добре, да имам това. Аз това... не, ето как е било. 59%. Добре, не сме ние, оставаме 4 човека. Там има нещо. Килия. Окей, това съм го правил с перфект. Окей. 1, 2, 3, 4, 5. Окей, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Така. Ама забравих тук колко беше. Мисля, че беше толкова. Да. Да, толкова беше. Стана ми още едно легло. What the fuck? Слушаем само секунда. Отгоре явно било свободно. Той се качи на леглото, ще скочи печалята. И как ти затвора? Мисля, че... О, да, този се измъкна. Някой от двамата се измъкна, май. Да, някой от двамата се измъкна. Нещо е сгрешил. Някой. Това какво е? Блейз някъде по средата. Мисля, че беше тук. Добре, това никога не ми се е падало. Честно казвам, наистина никога това не ми се е падало. Това за първи път го виждам. Дяволите? Къде? Къде? Какво? Тук имаше Блейз. Какво? Как беше това? Дейм. Бях близко. 56%, но мисля, че ние ще си заминем. И не, оставаме пак в топ 2. И сега, може би, две победи. Maybe, не. Това и преди съм го правил. Зомбитата винаги ги забравях къде бяха. Ще започна от тук. Какво? Така. Тук. Не. Тук. Приятеля, в грешка си. Усещам те. Приятелю, и двамата сме в голяма грешка. Да си видим кой повече точки е. Аз съм 92. Моля те, печага. Моля те. Не. Печагата е бил с 97. Той оцелил зомбитата. Хах. Добре, имаме... Така... Добре, и... Чакай, сега малко. Чакайте се кефи зад мен. И да. И това беше от мен, приятели. Може да намерите отдолу линк в описанието за каналът на Янко. И да, надявам се път да ви е само харесал. да допълня нещо. Допълвай. В този канал все още не съм качвал клипове, но от съвсем скоро ще почна да качвам клипове, защото
имам и стар канал, но не искам просто да го казвам, защото има странни работи в този канал. И да. Да, голяма реклама си направихме. И така, надявам се клипа да ви е харесал. Това беше от мен, приятели. И довиждане!